Сега ще ям дубайски шоколад. Нека да го пробваме. Беше 10 лева от Турция. Не е по-скъп. Едно парченце. Ето го зеленото вътре. Колко точки му даваш? Става От 10 колко? да, му 8. Малко е свън шоколада. Но е хубав. То вътре е различен, иначе е нормален шоколад. И хрупка. С соус вътре. Вижте от какво е вътре. Малко по-силно са да бъдат. Айде! Сега ще нацапаш новата